Здравейте, клип маняци, аз съм Руслан Ролов и днес ще направим топ 5 футболни мимове, мемета, както искате ги наричайте в футбол, което всъщност вече го казах. Да, както и да е, нека започваме. Мимовете или меметата още около AC Milan започнаха с началото на трансферния прозорец и с техните от 7 до 9 трансфера, които не всичките са потвърдени, но както и да е, най-големите трансфери около Милан са за Андре Силва, който идва от Порто за 38 милиона, Леонардо Бонучи от Ювентус за 42 милиона и Хакан Чалханоглу от Байер Леверкузен за 20 милиона. Всичко около това с Бразилия започна на 8 юли 2014 на стадион Естадио Говернадор, където се изигра полуфинала на световното първенство по футбол в Бразилия, където играха домакинът на самото световно първенство Бразилия и Германия, който матч през първата част свърши с невероятните 5-0 в полза на Германия и до края на матча резултата беше 7-1. Играч на матча беше Тони Крос и след този голям разгром се пуснаха буквално стотици мимове по адрес на Бразилия и все още могат да се намерят в интернет. Дами и господа, нашия велик българин Валери Божинов с неговите 15 отбора, от които най се популяризира през своя престой в Партизан Белград, които завършиха втори през сезон 2015-2016 година. След като той обича да подава разни послания за този и за онзи, докато си слушаше сръбско в колата, се популяризира, но имаше и доста интересни прояви и преди това. Българинът досега игра в китайския Мейджоу Хака, за който има 13 мача и 3 гола във втора китайска лига, а в момента вече е в Лозана, които са в швейцарската суперлига и той ще игра с номер 86. Няма как да подминем Арсенал и Арсен Венгер, които биват доста често тровани в социалните мрежи заради най-различни неща, най-често заради своето често заемано четвърто място, но тази година не се случи така. Тази година Арсенал завършиха на пето място с 75 точки, Ливърпул завършиха на четвърто място с 76 точки, а зад Арсенал завършиха Манчестър Юнайтед с 69 точки на шесто място. Друго тровано нещо относно Арсенал и много мимове по техен адрес са отправени заради мачовете си с Байерн и заради някои от играчите му от сорта на Оливър Жиру и Аарон Рамзи. И на първо място в нашата класация застават другите играчи, още от мен наречени леко дървари. Така, какво мога да ви кажа? Ще започна с Фелайни, нашия белгиец, висок 1,94 м, странна прическа, играч на Манчестър Юнайтед от 2013 година с 89 мача и едва 8 гола. Въпреки че забележете, той е централен мид. Продължаваме с Хамес, който всъщност е 1,80 м висок. Много добър играч наистина, но е подиграван не за друго, а главно защото в Реал Мадрид изглежда късмета му. Не се усмихна и нямаше толкова много записано време за тях. За Колумбия имаше 55 мача и 20 гола, за Реал Мадрид имаше 77 мача и 28 гола. В момента колумбиеца играе за Байер Мюнхен като найем за 2 години. Продължаваме с Данило, който е 1,84 м висок, носи 23 номер и е десен бек в Реал Мадрид, за които имаше записани 41 мача. И 3 гола, което не знам дали толкова добре за десен бек, но както и да е. Продължаваме с Андре Гомес, който е висок 1,88 м на 23 години от Португалия, за които всъщност има 25 мача и 0 гола. През 2016 година започна се натвориха Реал Мадрид и Барселона, но Севиля решиха да го продадат на Барселона, за които има 30 мача и едва 3 гола. Други играчи, които са били
подигравания и е ставал дума за тях в мемета Милове, както искате го наричайте, с Жереми Матьо в Барселона, който впрочем пише в интернет в момента, че играе в Спортинг, но както и да е, това е въпрос на време да види дали ще стане така. Бензема заради не много хубавата си, не много добрата си тактичност на терена. Диего Коста заради външния си вид, което всъщност не е много добре. Виктор Валдес заради пазенето си, което всъщност не е толкова лош вратар, но лично мен не ми е от любимците. Оскар Акселвиц, Селтевес, Хълк и още някои и други играчи, които отидоха в китайската лига не за друго, а заради парите. Джон Тери, който всъщност криете го легенда на Челси, но му се подиграва, защото е наистина бавен, заедно с още някой друг защитник. Погба и Лукако, които биват подигравани не заради друго, а заради тяхната голяма цена. Погба премина за 100, 110, 115 милиона в Манчестър Юнайтед от Ювентус, а Лукако премина от Евертън за 75 милиона плюс Уейн Руни. И сега едни интересни случаи. Ще забележите, това са Ибрахимович. Ибрахимович не е изобщо подиграван. Всички мимове относно Ибрахимович са неща от сорта на Ибрахимович може да бие стената на тенисна маса, Ибрахимович не е ходил два дена на училище, от тогава тези дни се наричат събота и неделя и така нататък. То това е един от футболистите, които мимовете гледат с респект, заедно за Меси и Роналдо, които вече не е с по-забавна цел, а наистина респективно всичко това. И това ще бъде от нашата класация и да.